Здравейте, казвам се Спаска и в това видео от поредица за три мартенички за ръката ще ви покажа втората мартеничка. Тя е много лесна и се надявам видеото да ви достави удоволствие, да успеете да я направите и да ви донесе много щастие и радост. И така, нека да започнем. Аз съм подготвила преждата, отрязала съм две парчета, едно бяло и едно червено по 90 см. И за основната мартеничка по същия начин бяло и червено парче по 50 см. На около 10 см си правя това възелче. И преди да го стегна си промушвам дългите части, дългите парченца. Разполагам точно в средата и тогава стягам възелчето. Старта на мартеничката ми е готов. Прикрепям с кърфичка, използвам стерилопор, с който работя много лесно и си разделям парчетата точно по цвят. Три бели наляво и три десни, три червени надясно. Винаги започвам от дясно, слагам средата, взимам крайчето от ляво най-горното и кръстосвам върху дясното. Повтарям процедурата. Дясно, средата, ляво, най-горното, отгоре. Най-отгоре дясното в средата и най-отгоре лявото, пак в средата върху него. И по този начин продължавам. Както ви казах, плетката е елементарна, много лесна и се прави бързо. Мартеничката може би за около 10 минути ще бъде готова. Сега съм забързала кадъра, защото повтарям едни и същи движения на ръката. Както виждате, плетката се получава много интересна. Разбира се, вие може да бъдете креативни и да разделите парчетата по друг начин. Тогава се получава и друга шарка. В смисъл, в дясно, примерно, да вземете едно червено, едно бяло и пак червено. И в ляво, по същия начин, обедално. Но аз се спрях на тази плетка, понеже ми харесва много. И докато плета, искам да направя малко реклама за себе си. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала ми. Основно правя видеа за мартеничките, но имам и видеа за музикални видеа на Андре Рио или на моя музика за йога и релакс. Имам и други направи си сам видеа за Коледа, за различни видове други гривнички. Разгледайте канала и ако ви харесва, моля да се абонирате за него. Музиката, която сама правя, е подходяща за йога и релакс. Имам още един канал, който е специално за тази музика. Отделно съм йога учителка, имам канал за йога, който е още много малък, само 70 абоната има в момента.
Но ако и това ви интересува и искате да направите нещо за своето здраве, разгледайте този канал. И така, мартеничката е готова. Пробваме още веднъж, дали е достатъчно дълга. И си правя този основен възел, за да не се разплете. Стягам здраво. И си отделям най-дългите два края, които са и основната мартеница. Другите краечета ги отрязвам. Сега си оформям краищата на мартеничката. Усуквам си двата края в една и съща посока. Освобождавам и мартеничката се усуква сама. Сега си я завързвам, за да не се отвържи и да не се развали. Отрязвам си краищата. По същия начин оформям и от другата страна. Завъртам краищата винаги в една и съща посока. Аз въртя винаги надясно, вие можете и наляво. Важно е да въртите винаги и двата края в една и съща посока. Освобождавам си. Както виждате, тя сама се усуква. И тук си правя краен възел, за да не се развържи. Мартеничката си получи много красива. Надявам се и ваши си да станат такива красиви и да носят, а може би още по-красиви, и да носят много-много здраве и късмет на тези, на които ще ги подарите или на вас самите. Надявам се видеото да ви е харесало. Останете мои абонати или ако още не сте, ще се радвам много да абонирате моя канал. До нови срещи, до чуване, ваша Спаска!